наши легенди, ако има място, на което никога не бих се върнал в Бали, това е Убуд. Това е най-досадното, пълно с трафик и туристи, място туристи, на това място. Туристи, които не могат да карат. Да, туристи, които не могат да карат. Е, че ние сме най-добрите, обаче аз поне имам книжка за мотор. Та, проблемът тук е, че туристите си наемат коли. И тук насякъде е пълно с коли и не знам дали виждате, това е нашето платно. Всички тези хора, които си заминават, карат в насрещното, защото тяхното платно е пълно с коли. И сега не можахме да влогваме, защото ако 0,1 секунда забавиме, те просто започват да свиркат, ама направо сигурно не е живота ни да освиркат, а следващото. А това е задръстването в насрещното, което виждате в момента, а назад всички останали. Так, навсякъде в интернет пише, че Убуд е най-досадното кофти място за посещаване. И аз не вярвам, защото в Бали до сега не съм видял едно място, на което мога да кажа, че се чувствам досадно, неприятно, кофти, искам да си тръгна. Но, да, потвърждавам, това е мястото. Ако някъде в интернет видите, че Убуд е кофти място, не се съмнявайте, това е самата истина. В момента пътуваме към храма Тирта Емпул и по пътя към Тирта Емпул беше отвратително, докато излезем от Бали. Беше изключително неприятно и кофти, защото имаше толкова много трафик, че не е сина. В момента, в който излязохме от Убуд, започна да има много красив, готин и интересен път с изключително много локална архитектура и беше много приятно за гледане, докато шофираш. И няма търпение да стигаме до този храм, защото аз преди да отида там не съм виждал снимки на този храм, така че реално нямам никаква идея къде отивам. Проблемът е, че не сме яли от супер много време, батерията нали да свърши, аз снимам влог, имам само 40%, а ние сме на майната си от вкъщи, ние сме на около час и половина с мотора в момента и отиваме все по-далеч. И трябва много бясно, рязко. Аз имам час по-английски след 3 часа. Отиваме, виждаме и стръгваме. Няма, пропускаме твой час по-английски. Искам да кажа моите поздравления на бебито, защото записал уроци по-английски частни, защото иска да бъде една по-добра версия на себе си. Искам ти кажа, че си една страхотна жена. Та, много е яко, когато ти и твоят партньор се стараете да бъдете най-добрата версия на себе си, защото повечето хора, когато са във връзка, се застояват и вместо да прогресират заедно, си създават една комфортна среда, в която не мърдат. Защото знаят, че партньорът им най-вероятно няма да ги напусне и вместо да прогресират, просто им става много комфортно, спокойно и спират да бъдат най-добрата версия на себе си. И аз съм изключително впечатлен от тази страхотна млада дама, защото винаги гледа да бъде най-добрата версия на себе си и да учи, а не да й става комфортно и лесно. Та, надявам се, легенди и вашите партньори, които имате или ако имате или си търсите, винаги да търсят да са една по-добра версия на себе си. Гарантирам ви, това е най-якото нещо на света. Както се казва, Лиза е перфектната легенда за партньор. Обожавам я. А аз току-що си намерих някакво мляко, което е с шоколад и има протеин to go, source of protein, 12 грама протеин на една порция, като има въглехидрати, има лактоза, но няма почти никакви мазнини, което е много добре. Ако изпия 3, ще имам 30 грама протеин и не толкова много калории. Това е компромисен вариант. Току-що пристигнахме в храмът Тирта Емпул, което буквалният превод означава свещена изворна вода. Та, сега ще ви разкажа малко повече за това място, докато вие се наслаждавате на кадрите. Тирта Емпул е основан през 962 година и е известен със своите свещени извори. Тирта Емпул в превод означава изворна вода или свещена вода и храмът е известен със своя ритуал за пречистване. Мнозина вярващи и туристи посещават място, за да се измият и да се пречистят от зли духове и негативни енергии. Храмът има басейни, където хората могат да влизат и да се измиват под редица фонтани. И всеки фонтан има своето конкретно значение и поредността на миене също е важна. Храмът се намира близо до град Ампак, Сиринг, и който мисля, че го произнасям това име грешно, най-вероятно е прав. И този град се намира в регионът Убуд, който го прави лесен и достъпен за туристите. Но лично Убуд изобщо не ме кефи. Поред местната легенда, изворите в Тирта Емпул са били създадени от бог Индра, след като отровените стрели на демонското царство отровили водите и ги направили неподходящи за пиене или за ритуали. Бог Индра след това пробил земята, за да създаде нов извор с лечебни води на негово място. При посещение на храма е препоръчано да носите традиционни балийски костюми, които ги дават отпред и да спазвате ритуалите на място. Почвам легенди. Искам да ви кажа как Бетано може да вземе 150 безплатни завъртания за ротативките. Всеки един човек, който се регистрира от линка долу в описанието или от пинатия коментар и направи депозит от минималната сума на 10 лева, получава 150 безплатни завъртания в Бетано. Освен че получава 150 безплатни завъртания и получавате удвояване на вашия първоначален депозит. Дефакто, дори при минималната сума от 10 лева, вие получавате 150 безплатни завъртания, както и 10 лева по 2. Но ако сте решили да си продукт късмета още повече, дори да вкарате 20, 30, 40, 50 лева, вие удвоявате тази сума при първоначалния депозит. Ако не се кефите на прототивки, може да вземете бонус за спортните залози, но там бонусът не е до 1500 лева, а е до 300. Успех на абсолютно всички, линк за регистрация долу в описанието или в пиентият коментар. А за да
влезем в самия храм, трябва да сме добре облечени. Трябва да сме с къси или дълги гащи. Поне ние сме с къси, което е окей. Лиза е с дълга пола, което е добре. Обаче трябва да са и закрити раменете, доколкото разбирам, защото поне всички останали жените ни карат да си крият раменете. Трябва да сте извън цикъл за жените. Сериозно? И в християнски църкви, да. Ти не може да влизаш в цикъл. Влизаш, ако си в цикъл, да. Това за първи път го чувам. Ти? И аз. Трябва да носиш мокра дреха, мокра рокля, да, и да не се качваш на свещените постройки. Окей. Okay. Така, има причина това за мокрането, защото реално в този храм има много басейни, които може да се къпем. Тези места може да се къпем и под всеки ни фонтан, който отидем или всеки басейн, който се потопим, се пречистваме по определен начин, по който те ни казват. Аз не мога да разбера, пича, аз трябва да си закрием рамената или... Явно не. Те не говорят английски, колкото и Лиза не говори английски. Ми добре, хайде да влизаме. Не, на нас пише, може къси гащи. Тук явно не се къпат хората, а се хранят риби. Интересно. Много красиви статуи и изключително много риби. Това са много, много, много риби. Изкачат тия риби, виж ги. Марте, наистина. Стаеш? Аз не бих се ебавал с рибите, ако ме питаш мене. Вау. Бият се за храната. Добре, тук в този храм ще се нагледаме на много интересни гледки, ми се струва, защото още с влизането съм скандализиран от това какви интересни скулптури има. Жаба. Това е жаба. Това е жаба. Това е жаба, да. Това са мацки с урни. Тези хора си използват детето да ги снима. Това беше толкова сладко. Ние също ще трябва да носим пули. С Жоро много бързо се върнахме да си сложим. Никой не ни е спрял, обаче Жоро каза, че все пак е попитал и са казали, че трябва да си с дълъг или къс панталон под полата. Така че ето какво е било обяснението. Да, пулички. Какво гледаме, бейби? Яко. Желаеш да изкачи всички тия стълби. Тук е затвор на портата, беби. А, ето ги басейните за къпане. Дара, тук като се къпеш, да. Идеята е като се къпеш, се пречистваш. О, това беше място, което съм отбелязала, че искам да дойдем тук. Ами, айде ние. Айде да се изкъпем. Еми, айде. Айде. Ние ще си потърсим дрехи, които са подходящи за къпане в тези басейни. А тук виждаме явно място за молене. Те много се молят. Всеки ден нашите чистачи в нашата вила идват да ти се молят. В нашата вила слагат някакви такива кутии и се молят. Всеки ден да. Се молят. Ето навсякъде има храмове. Имаме... Всяка една вила има храмове. Даже мисля, че имаме два. Едното е квадратно, другото е отстрани вляво. Да. А, и третото е на входа. Отпред. Точно като, да, точно пред. Къждемек има три. На там не може да се влиза, освен за молене. Чакай, не сме тук. Тук що на Лиза и глътнаха картата. Това ми е главната карта. Това е единствената карта. Аз имам още една, но това ми е главната карта. В смисъл, и визата за Тайланд е свързана с тази карта. С тази карта. Тъпото е, че дори не може да се изкъпеме, защото ние нямаме пари, кеш, защото не носим пари. Повечето места може да се плаща с карта. Един банкомат не работеше, искахме да изтегляме в онзи супермаркет, говорих. Там не работеше банкомата. Жоро няма пари, защото и той не носи кеш. Излязохме специално да изтеглим от тук. Моята карта я отказа два пъти, а нейната просто я глътна. И реално помолихме някои местни да дойдат да ни помогнат и казаха, че просто не могат да звънат и че не искат да ни помогнат, защото не работят тук. Да, огромно се усеща разликата. Свещени хора. Храма не могат да ни. Тобо, това беше като. Може просто слабайте. Аз не работя тук. Аз не работя тук, а той работи тук. Та, това, което изключи. It took your card? Our two. Добре, nobody helped us. Two. Току-що на жената и на нея изяди карта. So, the guy that talked to me told me that take a photo of this code, the red code, yes, and go to office of Bri. And maybe in few days they will return your card. Like ours. Very spiritual place. Да, и на жената зад нас също издеха карта. Да, моите приятели, когато ги питах за мнение, ми казаха, че е нож с две острията поради факта, че се усеща разликата на това, че хората са добри с тебе само докато работят, че тук туризма е изключително тежък и че на хората наистина не им пука за теб. В момента, в който ти не си им полезен. И не исках да го вярвам, докато тук още не го усетих. Аз съм изключително разочарован. А не можем да звъним на тези телефони, защото нашите карти са с мисъл, ние не знаехме, искахме да вземем някои карти, обаче имат само единствено
интернет, а не звънене, и това никой не ни го каза също. Много тъпо. За съжаление няма какво да направим изобщо за картата и та няма да си разваляме настроението. Каквото се е случило, се е случило, каквото и да правим, не може да променим абсолютно нищо. Освен утре да отидем до офис на банката Бри, да покажем номерът на банкоматът и да се помолиме да й върнат карта, защото би било много пагубно тя да няма друга карта. Не, тя има още една карта, обаче тази карта е завързана с визата за Тайланд, която в момента се изготвя, защото все пак ще се преместим да живеем в Тайланд за половин година след Бали. И това би било малка пречка, което би било малко кофти. Преди да влезем на там, трябва да си вържа косата. Та, вързахме косата, което не съм абсолютно сигурен каква е разликата, но то, щом те искат, ще го направим. Така както винаги съм казал, момента, който не можеш да промениш миналото, единственото нещо, което можеш да контролираш, е това как ти реагираш на ситуациите. И ако имаш малко повече воля, не би позволил да си разваляш настоящето с нещо, което не можеш да промениш миналото. Е, и това е нещо, което аз все още уча да ползвам постоянно. Понякога става, понякога не става, но за съжаление, понякога не зависи от нас. Онзи пич с това звънче стои там и се моли от поне 10-15 минути. Аз много се радвам, че не глътна и моята карта, защото реално аз се опитах два пъти да изтегля пари и ми отказа. И тя се опита да изтегли пари и я глътна. И след това на една жена, на следващата жена и глътна нейната. И представи се колко хора след това ще глътна карта. Защото на мен просто е прецакано това и в момента просто си глътна. Намерихме някаква порта, която ни доведе до място, на което явно перат абсолютно всичките хива роби, които дават на знаем хората да се къпят. Които ние ще се върнем да пробваме, просто не днес. И сме в издирване на Жоро. Той е нашето Немо. Търсенето на Жоро. Жоро е Немо. Той в момента е риба. Не знаеме къде е Жоро. И ще го намерим, защото телефонът на Лиза е в нея. Тя е на уроци след 2 часа и половина. Много рязко трябва да се приберем. За да може че аз подготвих за уроците. Айде, виж сега, едното е така. Другото е така. Много е красиво, на всяка ръка етотираме много красиво. Най-накрая сме вкъщи, Лиза до сега имаше урок, защото сме вкъщи от доста време. Аз до сега готвих, исках да ядат рамен, до сега съм направил три различни рамен, защото всеки иска различно. Мое с миди и скариди, на Жоро Лиза е скариди и яйца, но трябваше да бъде само с яйца, защото последствие искаше скариди. Аз обожавам да готвя рамен, много ми е вкусно, има и всякакви други подправки. Та, надявам се да сте се пренесли с мене и влога и Лиза в храмът и да сте го си изкефили. Ще се върнем да го пустим, да си изкъпеме там, а сега ще ходим да ядем. Имам най-прекрасния мъж на света. Хора, вие разбирате ли, докато аз уча, той е сготвил и на всеки му е готвил по-отделно, защото всеки иска нещо отделно.